Добро утро! Вие сте с единствената здравна телевизия в българския ефир Код Хелт. Това е Healthy Morning. Как храната да бъде лекарство, а не отрова? За това ще говорим в следващите минути. В първата част на предаването знаете, че много пъти сме ви срещали с хранителни експерти, с хора, които говорят за здравословно хранене. Днес обаче ще говорим конкретно за персонализираното хранене. Наш гид в тази толкова сложно звучаща тематика ще бъде доктор Силвия Паскалева. Здравейте и добре дошли! Здравейте, благодаря за поканата. Да кажа няколко думи за вас. Вие сте специалист с 30 годишен опит. Работите в области, свързани с физиотерапията, диагностиката, лечение на социално значими заболявания в областта на ортопедията и травматологията, спортна медицина, може и още да изреждам. Но сега ще говорим по-конкретно за диагностика, за лечение на хора, които имат някакви проблеми с наднорменото тегло или пък здравословни проблеми с персонализиран начин на хранене. Вие сте един от петимата български специалисти, които са авторизирани от престижна международна организация да използват в практиката си решения от света на нутригеномиката. Нали така? Да, това е един сравнително нов клон в науката за храненето, а именно базирана на нашите гени. Тоест да се храним спрямо гените, които ние носиме. Наистина проблема с храненето, проблема с затлъстяването, проблема с съпътстващите към това заболявания е сериозен, пред който сме изправени специалисти, различни специалисти, и България е едно на челните места, за съжаление, в Европа. Това е голям проблем не само защото изглеждаме зле, а защото наднорменото тегло води след себе си и доста сериозни здравословни проблеми. Да, особено ако наднорменото тегло си го поддържаме в продължение на години, със сигурност здравословните проблеми се увеличават. Точно така, както от страна на сърдечно-съдовата система, на ендокринната система и различни органи и структури, които страдат. Така че тук отговорността не само на нас, лекарите, специалисти, но и на всеки един човек трябва да бъде сериозна, за да може да се изправи пред този проблем и да вземе решението в свои ръце. Кога най-често хората взимат решение? Кога се обръщат към вас? Когато не харесват начина, по който изглеждат, или по-скоро, когато се чувстват зле? И двата варианта има. Обикновено, когато са качили няколко килограма и не изглеждат добре, да, обръщат се към нас, диетолозите. Тук нещата се решават бързо и по-лесно. По-сложно става, когато вече има едно или друго, на фона на наднорменото тегло, има едно или друго заболяване. Защото това е един порочен кръг, пред който сме изправени. От една страна, наднорменото тегло е фактор, който развива метаболитния синдром и съответните съпътстващи с това заболяване. От друга страна, пък тези заболявания често пъти блокират самата обмяна, самия метаболизъм и задълбочават още повече наднорменото тегло. В един момент хората изпадат в един порочен кръг. Тогава наистина е малко по-късно, малко по-трудно се случват нещата, но могат да се случат, стига, разбира се, да бъдат взети в свои ръце и човек да подходи отговорно и съвестно. Може ли човек сам да се справи с този проблем, самостоятелно да вземе решението и да намери лечението за този проблем, или е важно да се обърне към специалист? Трудно е човек сам да се справи с този проблем. Често пъти, както ви казах, има и съпътстващи проблематики и симптоми, които трябва да се проследяват. Ето защо много по-лесно е да се потърси помощта на специалиста, да върви ръка за ръка с специалиста в различните етапи, за да може той не само да го напътства, да го стимулира, но и да контролира нещата, които се случват. И тогава се случват много по-трайно във времето, много по-безобидно, с много по-малко странични ефекти и с много по-добри резултати. Универсалните диети, които всеки може да намери в интернет, възможно ли е да бъдат и полезни? Може ли по някакъв начин и те да повлияят на желанието и на
да бъдат стимул за човек да се промени? В някакъв етап, да, могат да помогнат, наистина. Особено когато имаме нужда да свалиме малко килограми, когато са току-що накачени тези килограми, да, могат да помогнат. Но това не е начинът на живот, това не е генералното решение на проблема. За съжаление, при мен пристигат доста пациенти, които са с доста сериозни здравословни проблеми. Има на фона на някои автоимунни заболявания, които още повече задълбочават метаболитния синдром. И тогава вече персоналните диети, тогава трябва задължително персонална диета. Тоест такава универсална няма да свърши работа, защото тя може да свали няколко килограма, да се почувства човек добре в началото, но няма да му реши генерално проблемите. Ето защо специалистите по диетика непрекъснато се обръщаме вече към изграждането на индивидуални персонализирани режими, които да са адекватни, които да са за дадения пациент, но те са в различните етапи от неговото период на отслабване, различни могат да бъдат. Доста сложна е тази материя, доста така трудно се напасва към човек, но не е неизпълнима и в никакъв случай не поставяме в някакви ненормални, екстремални условия, в никакъв случай да не е стрес за организма, в никакъв случай не трябва да гладува човек, напротив. Много ли са хората вече, които се обръщат към вас с молба да им бъде изготвен такъв персонален режим? Отмина ли модата на тези универсални диети, за които говоря? Напоследък все повече хора се обръщат към изработването на персонализирани персонални режими на базата на генните им предразположеност. Може би защото вече има и по-голяма информираност по въпроса. По две причини. Може би защото информираността беше по-голяма, вече е по-голяма, защото и все пак и ние, и специалистите, натрупахме доста опит в тази посока. Вече имаме първите резултати тук у нас. Не говоря за научни резултати, които ние четеме, контролираме и следиме непрекъснато във времето, а имаме вече и наши постигнати доста добри резултати. Разбира се, това е един малко по-сложен процес, изисква доста повече време, изисква доста повече навигиране, доста повече комуникиране с пациента, но пък за да може той да разбере това какви гени носи, какви гени трябва да изяви и какви съответно трябва да потисне. Но има два типа хора, между другото. Има хора, когато видят този тест, те много се мотивират, много приемат нещата при сърце и постигат много бързи и много трайни във времето резултати. Другото, което е много интересно, че персонализираните режими, стъпили на генетичните тестове, това не са диети. Това не е някакъв режим, който ще спазваш месец, два, три. Това е начин на живот. Това е за цял живот. Затова и той става много постепенно, много бавно, но става като поведение. Това ли е ключа към тази наука нутригеномика, с която започнахме и в началото? И въобще как се случват тези тестове на базата на ДНК на всеки човек? Да, това е ключа към нутригеномиката, защото нутригеномиката, това е да напасним хранителните си режими към нашите гени. Самите тестове, взимането на пробата е лесен и достъпен начин. Вече въпросът и изкуството е на лекаря-специалист да избере кой тест ще бъде най-подходящ за дадения пациент, за да отговори на неговите нужди, на неговите проблеми. Защото има различни тестове, които могат да се правят. Пак в областта на диетиката и храненето. Тук само за това говоря. Дори тестовете са различни според предпочитанията. Да. Някои пациенти имат, примерно, търсиме глутенова, лактозна несъвместимост. При други търсиме някои други фактори, зависи, някои автоимунно заболяване, ако имаме. При трети търсиме дислипидемии. Тоест, на базата на казусите, които имаме, да решаваме, съответно избираме и самия тест, който трябва да бъде направен.
Това е хубаво, че работиме с водещи лаборатории, които и те самите непрекъснато обновяват своите панели и тестове, които са, и на нас специалистите ни дават повече информация, за да можем ние съответно по-добре да разгърниме програмите, които изготвяме после на пациентите. И какво показват резултатите от тези тестове? Когато прецените кой е необходимият тест за съответния пациент, направите му го, после какво се вижда на него? С какво трябва да се храни този човек, с какво не бива да се храни или какво да избягва? Виждат се няколко неща. Първо, що се отнася до генната предразположеност, се вижда кои гени за него са рискови и кои са с добра изява. Това е едното. Тя е малко по-тежка материя, по-трудно се асоциира от пациентите, но стараеме се максимално да я направим достъпна за тях. Втората част вече, на базата на тези гени, които са, се правят режими с съответните препоръки. Какво може да се консумира, на кое трябва да се наблегне в даден период от време и кое съответно да се избягва. Говоря като храни. На третия етап вече се изготвят и самите режими на хранене, т.е. какво трябва да консумирам сутрин, обед и вечер. Така че се получава един абсолютно завършен кръг. Съвсем конкретно показано и казано от лекар-специалист. Какво трябва да ядем сутрин, какво трябва да ядем на обяд, колко пъти да се храним вероятно, в какви да, количества. Да, от теста излиза също колко пъти трябва да, да се храниме, имаме ли нужда от следобедна закуска. Тези петкратните хранения често пъти вече минават на заден план, не са толкова актуални. Показвани теста, имаме ли склонност от често прихапване, имаме ли склонност от Йо-Йо синдром, т.е. когато бързо вечер. Свалиме, имаме ли склонност от нощно хранене по-късно вечер, точно така. И всъщност ние започваме да моделираме поведението на пациента, защото много важно е да се разбере. Това, че ние носиме някои рискови гени, например, не можем да усвояваме мазнините, да кажем, това не означава, че задължително ще се разболееме от дадено заболяване. Напротив, ние изявата на този ген може да я промениме с нашето поведение. Това е изкуството на нутригеномиката като наука. Да можем гените, които са чрез хранителните си режими и поведение, да ги промениме с оглед да не се разболееме от доста по-сериозни заболявания. И след определен период от време храни, които не сме могли да консумираме днес, да можем вече да ги консумираме в определени количества. Точно така, точно така. Да можем да регулираме, да напаснем нашите храни, които можем да усвояваме. Има ли забранени храни? Много често се казва, трябва да консумираме повече зеленчуци, те трябва да не са преработени, така да си изготвим вкъщи, да не се храним с храна в пакетчета и така нататък. Но това може ли да бъде адекватно за всички? Нутригеномиката изключва храненето в полуготови храни, консервирани храни и тя разчита единствено и само на чисти храни, без различни консерванти. Това е първото условие. Това, че ще си го приготвиме вкъщи или ще го консумираме някъде навън, вече това зависи от нашия избор, който ще направиме. Но, да, от теста излизат кои храни и не трябва да консумираме, но те излизат като макронутриенти. Например, ако ние имаме риск от покачване нивата на холестерола, и развитие, нали, такива проблеми, не трябва да и не можем да усвояваме мазнини, да, мазните, тлъстите храни ще бъдат премахнати от нашето меню. Или ако, да кажем, имаме предразположеност, напоследък момента е много така модерно излиза глутеновата и лактозната несъвместимост. Давам пример с тях, защото доста са нашумяли. Тоест към пшеницата и към млякото. Не всички хора са предразположени, не винаги
винаги, когато имаме някакво отклонение и някакъв дискомфорт, когато консумираме хляб, това, че отхвърлихме хляба, също е голяма грешка. Така че не всеки човек е предразположен към глутен, има риск към глутенова несъвместимост или ще развие такава с напредване на годините. По същия начин и важи и за млякото. Ето защо генният тест ни показва имаме ли такъв риск и какво трябва да ни бъде поведението съответно. Тоест, трябва ли да го изключим или обратно, можем да го намалиме или можем да го консумираме на воля. Какво се случва обаче, ако дойде един ваш пациент, например мъж, който тежи повече килограми, той много обича да си похапва месо и хляб, но този тест му покаже, че не бива да го прави. Съвсем ли трябва да изключи всичко, което е обичал до този момент или не? Не, генетиката и нутригенетиката не е агресивна наука. Тя адаптира поведението на хранене към гените, които носи. И ако този мъж дойде, защото аз съм имала такива примери и да, мога много да ви дам. Че имате много такива, подобни примери. Точно така и съм имала такъв случай, който каза аз без месо не мога и няма да изключа месото в никакъв случай. Оказва се, че той не може да разгражда мазнините и при него приема на големи количества месо, особено тлъстите меса, бяха много рискови. Ето защо на базата на неговия генетичен тест излезе съвсем друг режим, между другото поведение на хранене, който като режим накрая излиза. Дали ще бъде балансиран, ниско въглехидратен, ниско мазнинен, средиземноморски. И при него всъщност излезе точно средиземноморския режим. А той не обичаше изобщо да консумира риби и морски дарби. Морски дарби. Често пъти хората, за съжаление, свързват средиземноморската диета с приема на морски дарове и риби. Не е точно така, съвсем различна е средиземноморската диета, но да се върнем на пациента. Оказва се, че когато той разгадам гените си и рисковете, които имаше от консумацията на мазнини, прибирайки се вкъщи и връщайки се при мен след един месец, защото ние правиме такива чести консултации, се оказа, че той се чувства зле, когато консумира месо. И едва сега го е забелязал. Той беше разредил доста приема, не се беше отказал и ние не минаваме в тази категория в никакъв случай, беше разредил доста приема на месо. А се оказа, че той доста харесва рибите като вид то, месо. Някаква психологическа нагласа. Тоест, у него теста провокира даже мотивация да преобрази и преобърне начина си на хранене. Излиза, той доста килограми, между другото, свали и доста за кратък период от време. Значи успях да ви попитам за конкретен пример, даже за ваш пациент. Излиза така, тъй като си говорим за ДНК, да кажем, да, че наричат ДНК молекулата на живота. И да, освен това, тя е много важна явно за качеството ни на живот. Все по-често осъзнаван избор ли е това? Абсолютно, абсолютно. Наистина, ние трябва да умеем да, хранейки се, защото храната за нас е горивото, за нас е енергийния източник. Ние си набавяме не само да задоволиме нуждите си, които имаме, но ние по този начин си набавяме всички минерали, микро- и макронутриенти. Така че, приемайки дадените храни, ние успяваме, и особено когато те са съвместими с нашата генна предразположеност, ние успяваме максимално да изчерпиме всички необходими и полезни неща, които съдържа дадената храна. А вярно ли е, доктор Паскалева, че консумираме много повече храна, отколкото всъщност ни е необходима за добър живот? Така е, да. И ние затова много се затрудняваме, защото когато консумираме толкова много храна, тази храна трябва да отиде, за да я преработиме. Вместо да използваме ние енергията, за да вършим други неща, част от енергията отива за консумиране, за преработка на тази храна. Всъщност се оказва, че ние ядеме, консумираме твърда храна много повече. Често пъти, например, се чувстваме жадни, т.е. имаме нужда от вода. Но решаваме да си похапнем. Решаваме да си похапнем, което е голяма грешка. Времето ни е на финала, но кажете ми, има един доклад от нутригеномиката до персонализираното хранене. Вероятно той е свързан и с екипа, в който работите. Ще ни кажете сега накрая за това. Института на бъдещето в Канада прогнозира, че една трета от потребителите ще се съсредоточат върху
персонализираното хранене в съвсем кратък период от време. Как ще се изгради тази култура на хранене? Виждаме го като поведение. Аз самата също наблюдавам тук у нас за последните 5-6 месеца как нараства търсенето и все повече хората се обръщат към нашите традиции, които имаме в храненето, защото ние нямаме лоши традиции в миналото, назад във времето и все повече търсят помощ от специалистите, точно обръщайки се към генната си предразположеност. Нутригеномиката все повече навлиза. Сега дали ще стигнем тези високи категории, но генетиката у нас се развива доста бързо и смятам, че и все повече хора търсят тази помощ, така че смятам, че този дял непрекъснато ще нараства. Самите резултати, които се постигат, са показани и те дори дават то много добър пример. Аз имам вече много пациенти, които са научили от свои близки и роднини, които са решили един или друг казус чрез тези персонализирани режими и смятам, че те са бъдещето, което е, защото копипейст диетата, тя не дава резултати. Виждате как хората някога свалят много бързо килограми, после бързо ги връщат. Няма или как да е валидно за всички хора. Абсолютно. На финала ще ви помоля с едно изречение. Кажете вие как достигнахте до нутригеномиката и до тази наука, защото вие имате опит първо с този начин на хранене и пак ще кажем, че сте от екипа лекари, които използват това и в практиката си. Аз следя винаги новостите, които си и използвах времето в пандемията наистина да се сертифицирам като такъв специалист. Това е бъдещето в науката за храненето и винаги обичам новаторствата. Да, по-трудничко ни е, но така успях да стигна и така бях приета да завърша този престижен университет. И ние продължаваме между другото обученията все непрекъснато. Много ви благодаря за това гостуване в Healthy Morning. Доктор Силвия Паскалева беше мой гост в първата част на предаването. Останете с нас. Вие сте втората част на Healthy Morning по единствената здравна телевизия у нас, Code Health. Истината, митовете и рисковете около COVID-19, за това ще говорим в следващите минути. Имам удоволствието в студиото вече да бъде професор Асен Балтов, директор на Пирогов. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Професоре, ще говорим и за това каква е отговорността да сте начело на най-голямата спешна болница Пирогов. Преди това кажете ни, от Националния оперативен щаб предупредихте, че вероятно ни предстои трета вълна. Всички вече говорят за това. Такава ли е опасността? Това ли виждате и в нивата на пациенти в Пирогов сега? Не, вижте, ние предупреждаваме, защото виждаме какво се случва в цяла Европа и една от причините за това е, разбира се, тази така наречена мутация или вариант британски, който все повече се хваща в страните от Западна Европа. Това, което се видя през последните 3 седмици, неминуемо ще дойде и в България и затова ние бяхме длъжни да предупредим хората да знаят, че независимо че някои хора смятат, че не се спазват достатъчно мерките, че има и други проблеми. Трябва все пак да имате едно на ум, че този вирус става много по-така лесно се предава и може това да увеличи броя на заразения. А става ли по-агресивен, освен че по-лесно се предава? По-агресивен до толкова, доколкото да бъде по-лесно да се предава от човек на човека по въздушно капков път, но като клинично протичане, поне до този момент не сме видяли да има някаква разлика. Само с спазване на противоепидемичните мерки ще успеем ли да избегнем това развитие, трета вълна на COVID-19? Едва ли ще успеем на 100%, но се надявам да намалим максимално така натиск върху здравната система, доколкото може. Често се говори за това, че хората не спазват мерките. Сега не знам дали е тенденция само в България или в другите държави е така. Кой и как най-често не спазва мерките, професора? Най-често не спазват мерките хора, които са в момента смятат, че няма такъв вирус, че няма такова заболяване, че това са конспирации. Те през цялото време твърдат, че ние едва ли не насило ги караме да носят маски. Но всички видяха какво се случи ноември и декември месец. И наистина дали има такова заболяване или няма. Факт е, че когато почнаха да се спазват мерките и да има някаква дисциплина,
Когато хората масово почнаха да носят маски, ако за влязат от ноември, това се случи. Случи се и аз да, ще да ви и попитам. И мисля, че това също показва, че малко от малко да бъдем по-така взискателни, не само към себе си, и към околните, и да спазваме тези мерки, ще ни изведе наистина в много скоро време в едно много по-добро ниво и по-добро, така, да кажем, начин на живот. Все още ли има хора, които вярват, че не съществува COVID-19? Аз мисля, че има, да. И не малко. И все пак има много експерти, които гостуват и на медиите, които се изявяват и които казват, че това е грипче, че преминава много по-леко, отколкото други техни колеги обясняват, че не трябва да сме чак толкова притеснени, че се създава масова психоза. Не мислите ли, че и това обърква хората и това също е една от причините някои от тях да не спазват мерки? Да, обърква ги и ги обърква това, че примерно по-младите хора го карат по-леко и те затова смятат, че карайки го по-леко, това е нещо съвсем така, една проста да са приравнена към грипната инфекция, но в никакъв случай, когато ние се съберем с наши родители, с по-възрастни хора, това, че ние може да го пренесеме на тия хора, не значи, че те ще го изкарат по този начин. Затова и виждате, че най-така широката група от заразения е между 20 и 49 години, а вече след това намалява. Тоест, тези, които са в най-активната си фаза на живот, те са всъщност най-големите преносители на вируса в останалите декади от на хората. Не беше ли казано, че учениците са най-големите преносители? Еми учениците, ама учениците не от най-малките ученици, а тези, които са от 6-ти клас нагоре, да, да речем, защото те са много по-активни, постоянно циркулират, за те трудно може да им обясниш, че трябва да седат вкъщи, а и не е редно. Така че там е важно също да се спазват някакви противоепидемични мерки, да носят маски. Нещо, което в началото не им се казваше, че трябва да носят маски навсякъде, но според мен те също трябва да носят маски. Защото видяхте, че от началните училища казаха много ниски нива на заболеваемост, да, след като бяха отворени вече доста време, те съвсем малко бяха затворени по време на втората вълна. Сега трябва да, ако трябва да има и нещо друго да се вземе под внимание, това е, че все пак знаете, че мина и имаше една много ниска първа вълна и втората вълна. Неминуемо част от децата и от учителите са изкарали вече заболяването. Не знаеме точно колко е, защото те не са си правили скрининг за антитела и да видим дали наистина колко от тях са преболедували, но малко или много това също оказва влияние. Ако стигнем до така наречената трета вълна, ще има ли отново затваряне на всичко или поне на моловете, на фитнесите, на училищата също? Това е нещо, което трябва да се вземе като решение спрямо това колко нарастват случаите процентно всяка седмица. Знаете, че се прави на 14-дневна база така сравнение. Ние правиме вече и на 7-дневна база, за да видим каква е разликата всяка седмица. Примерно миналата седмица увеличението беше с 10%. Ако то нараства през тази седмица също с 10%, това в никакъв случай няма да наложи промяна на мерките, защото всички виждат, че в момента имаме около 25% запълване на леговия фонд на лечебните заведения, които са обособени като легла за COVID пациенти. Тоест, ние може да издържиме повишение на заболеваемостта, разбира се, не в някакви експоненциални пикови така завихрени, ако може да кажем, но ако така плавно нараства и в рамките на следващите 2 месеца ние успяваме да се справим с това нарастване, не би трябвало да има проблем. С колко процент трябва да нарасне броя на заболелите, за да се стигне до ново затваряне? Ние казахме, че не по-малко от 1500 на дневна база, но всъщност сметката тогава няма да е на 14 дни, а на 3-седмична база, защото ако заложим, че от тия 1500 остават около 15% в лечебните заведения, и ако това го разпръснем в цялата държава, реално ние можем да се справим с порядка на 5000 легла, които са заети с COVID пациенти в момента. Не трябва да позволяваме да бъдат повече от 5000 легла заети в цяла България с COVID пациенти. 25% ли е и заетата леглова база в момента в Пирогов? 20% е по принцип това, което е наложено като така заповед от министър Ангелов, а иначе в Пирогов в момента имаме около 25% от леглата, които са за средно тежки, около
малко по-малко от 20% от тези, които са за реанимационни и интубирани пациенти. Тоест изключително тежко състояние. Наблюдавате ли някаква промяна в симптомите, с които идват болните, в начина на развитие на болестта? Сега по време на втората вълна и след втората вълна, можем след да кажем? Втората вълна имаше доста сериозен отлив от пациенти и дори сериозен отлив от пациента, от хора, които искаха да бъдат тествани. Защото при втората вълна се видя едно свръхнатрупване на желаещи да разберат дали не са болни. Много имаше хора с паникатаки. Разбира се, имаше и много, които бяха болни, имаха симптоми. Но това, което в момента виждаме, е, че повечето хора изчакват наистина да развият по-сериозни симптоми на заболяването и тогава идват за преглед и евентуално за лечение. И друго ми прави впечатление, че много от хората си купуват бързи антигенни тестове от аптеките. По този начин се опитват да прикрият, ако са се разболяли, и се седат вкъщи, чакайки да им мине, без да отидат да им се направят пълни кръвни изследвания, клиничен преглед, евентуално рентгенова снимка и допълнителен скенер. Което вероятно усложнява. Да, някого. Идват в малко по-тежко състояние, но слава Богу, от случаите са по-малко в момента. Надяваме се, че тази тенденция да изчакват няма да продължи, а когато имат наистина начални симптоми, е по-добре наистина да дойдат, да ги прегледаме, да видим какво е необходимо за тяхното лечение, отколкото да се крият вкъщи и да чакат да им мине. Тоест, купуват си бърз антигенен тест, който вече е доста достъпен в той е абсолютно достъпен в аптечната мрежа. Той излиза положителен, но те не търсят лекарска помощ. Да. Да. И това, за какво съжаление, означава, има скрита заболеваемост? Защото някои ваши колеги говорят за доста по-висок брой на преминали до момента през COVID, отколкото всъщност има в данните на един информационен портал. Преминали, но не всички от тях са положителни. Значи всеки ден в Пирогов минават около между 90 и 100 човека, които искат да бъдат прегледани и смятат, че имат нужда от някаква помощ, свързана с COVID-инфекция. От тях остават на лечение между 10 и 12 в момента, което значи, че не всички от тях са и за лечение в болница, но ние не знаем колко от тези хора са направили този бърз антигенен тест и са си останали вкъщи, не са се заявили пред личния си лекар, дори пред РЗИ, че са инфектирани. Професор, все още ли сме на най-ниските нива по вакциниране в Европейския съюз? Не мога да кажа, че сме на най-ниските, просто всички дози, които идват в момента, се слагат. Това изглежда така до момента, защото половината от дозите, знаете, че се запазват за втората бустерната игла, което като са намалени на половина, естествено, че изглежда, че ние слагаме най-малко. Но сега с тези пратки, които дойдоха на AstraZeneca... И това не се ли случва в другите държави, нали? Там не се слагат по две дози? Не, не се... Значи на повечето места в момента бързат да сложат първата доза, а вече дали ще успеят да им дойде втората доза на време е малко под риск. Докато нашия вакцинационен щаб категорично взе решение, забележете за първите две вакцини, за Pfizer и Moderna, че е редно поради неяснотата как ще идват, дали ще идват своевременно пратките, да се слага половината количество, т.е. първата игла, а задължително се запазва в резерв втората игла на всички вакцинирани с първата. Но това вече, както знаете, от тази седмица с постъпването на първите количества от ваксината на Oxford AstraZeneca ще бъде направено по нов начин, т.е. цялото количество, което ще бъде докарано до края на февруари, началото на март, около 260 000 дози ще бъдат поставени, а вече при следващата пратка ще се остави втората доза, когато по този начин ние ще напреднаме много в вакцинацията. Променя ли се обаче вакцинационния план при условие, че и последната пратка на ваксини Pfizer се забави? Трябваше да пристигне по-рано. Днеска дойде, но пристигна по-късно. Това има ли някакво забавяне? Не, няма забавяне. Това е буквално с един ден. Виждате, че в единия портал информационен за вчера са сравнително малко ваксини се направени, което значи, че те просто довършват вакцинациите и втората доза. Но като цяло в момента, в който дойде нова пратка, веднага се преразпределя и се слага. Не се оставя никакво количество, което да е така да едва ли не да не бъде използвано.
Ваксината на AstraZeneca, много интересна тема. Знаете, че в някои европейски държави беше забранено поставянето и поне на този етап, докато минат определени клинични изследвания на хора над 65, някъде над 55 години. Ние защо сме толкова смели и ще я поставяме на всички? Ами защото се видя, че има много сериозни проучвания, които в момента се правят, които показват, че резултатите изобщо не са такива, каквито са представени първоначално. ЕМА е дала такова разрешение, защото до този момент са представени такива клинични проучвания, но в момента върви изключително сериозно клинично проучване на трета фаза, което е в Съединените американски щати, Латинска Америка и Европа, което включва повече от 25 000 вакцинирани с първа, забележете, и втора доза, която е завършена втората доза на 21 януари. И така че до края на месец февруари се очаква това наистина да се допълни. А защо не го изчакаме и ние? Ами ние, нищо ни пречи ние да започнем в момента вакцинацията, защото ако знаете, във втора и в трета фаза са включени хора предимно в по-млада възраст. Да. Говорим за трета фаза. Това са активните хора в Министерството на отбраната, военнослужащи, МВР също. Така че хората, които ще бъдат в ЦИК, РИК и СИК също, повечето от тях ще бъдат в възраст, която позволява да бъдат ваксинирани с AstraZeneca, но може би с, понеже пък там има едно друго искане изцяло да е завършил курса на вакцинация, т.е. и втората доза да бъде поставена, там може би ще бъде с ваксината на Pfizer. Така искате иначе, да кажете, първоначалното че все пак и ние ще изчакаме малко, докато минат тези клинични проучвания, сега ще бъдат вакцинирани. В момента ще бъдат вакцинирани хора, които са до 50, до 65 годишна възраст. И най-вероятно до края на месеца ще стане на 100% ясно, че могат да бъдат вакцинирани хора с над 65. Значи изчакваме ние, просто не е регламентирано, както в някои други държави. Не е регламентирано. Вижте, ако ние сме служители на Министерството на вътрешните работи и сме заявили, че искаме да се вакцинираме, защото знаете, че това е абсолютно доброволно и безплатно, защо да не ни се направи вакцината, след като има? Вие споменахте, че е добре общопрактикуващите лекари да вакцинират именно с ваксината на AstraZeneca, защото тя е най-лесна за съхранение. Абсолютно. Тук обаче идва и моментът, толкова ли е нейната ефективност 59,5 и това не е ли много по-ниска ефективност, отколкото на Pfizer и на Moderna? Вижте, това са си така... Влизаме в междуфирмени взаимоотношения. Аз лично съм убеден, че и трите ваксини, които са на въоръжение в момента в България, вършат работа и могат да бъдат използвани съвсем спокойно. А това, че една фирма казва, че другата фирма не е достойна или взаимно така се опитват да правят пропаганда на продуктите, това вече не е наша това работа. Това ли е истината? За мен е това. Добре, освен това, общо практикуващите лекари ще могат ли да съветват? Въобще ще се стигна ли до момент, в който имаме право да си избираме от коя ваксина да ни поставят? Това е, може би ще може да стане, след като има достатъчно количество от всички ваксини. Знаете, че чакаме още две ваксини да бъдат одобрени буквално до края на юни. На Johnson & Johnson, CureVac също ваксината, така че влизайки още ваксини, избора става много по-голям. И те отново са векторни. Да, някои са векторни, другите CureVac е информационна РНК, а на Johnson & Johnson и Janssen е векторна ваксина. Ако се тръгне и да се увеличава портфолиото още повече, не знам тогава какво ще стане, но информираният избор е избора, който го правите с вашия личен или общо практикуващ лекар или колегата, който може да е онколог, може да е примерно дори и към мене да се обърне някой да ме пита какво мисля. Информираният избор по-скоро е това, което ще ти препоръча да направиш твой лекар. А не вие сами да решите, че трябва да си сложите определен вид ваксина. Защото вие нищо не разбирате. Аз за това попитах дали така, личните лекари ще ни съветват. Би трябвало те да ви съветват и разбира се да се съобразят с вашите придружаващи страдания, хронични заболявания и така. Защото в началото още мисля, преди да започне вакцинацията и сред лекарите, вие казахте, че ако можете да избирате, отново бихте избрали да се вакцинирате с РНК ваксина. Да. Защо? Защото смятам, че тя най-бързо дава възможност да създадеш имунитет. Виждате, че втората доза с Pfizer е на 21-я ден и реално две седмици след това вече ти си защитен. Докато присъщно за другите ваксини този период е малко по-дълъг. Затова казах, че пак бих избрал Pfizer. Но не, че правя реклама на продуктите на Pfizer, просто смятам, че това е така една нова
технология, която ти първо ще се утвърждава не само за тази ваксина за коронавирус, но и за много други заболявания. Имайки предвид обаче, че най-големите количества са на AstraZeneca, вероятно повечето хора ще бъдат вакцинирани. Вижте, най-големите количества, които са заявени, са били на AstraZeneca, но не съм убеден, че след това, което направи Европейската комисия и с закупуването на допълнителните количества от Pfizer, няма да бъдат изравнени. След това пък от друга страна AstraZeneca казаха, че ще намалят своите количества. Ще има, може би, един баланс. Освен това, нещо друго много важно за ваксината на AstraZeneca. Втората доза да бъде поставена между 70-я и 90-я ден, което е доста по-отдалечено във времето, отколкото тези на Pfizer и на Moderna. Това вероятно също е по-голямо удобство за лекарите. Това е и удобство за лекарите. От друга страна се оказва, че не е нужно да го вакцинираш човека 4 седмици, както е началното, както в началото се смяташе. Напротив, хубаво да си изчака минимум 70 до 90 дена, защото през този период нараства силата, с която организма отговаря и по този начин позволяваш до 90-я ден да се натрупа едно много голямо количество от антитела, след което ти да допълниш с втората доза. Докато при информационната РНК ваксини не е така. Там е значително по-кратък период, да, в който трябва да бъде поставена. Да, там трябва втората доза да бъде поставена. Първият случай след 21-я ден при Pfizer или 28-я ден. Модерна. Има ли такива проучвания, които биха могли да, така, да констатират дали имунитета ще е по-дълъг след поставяне на РНК ваксина или на векторна ваксина? Не, не са правени такива проучвания. Това всичко е в, знаете, че в момента се натрупва опит. Първите вакцинирани с векторна ваксина, мисля, че са започнали още от октомври месец. Така че там, за да мине една година и да видим какъв ще е ефектът, ще трябва да доста още време да мине. Единствено китайската ваксина има с нея така по-ранни опити, но тя пък не е векторна, тя не е информационна РНК, тя е третия вид, този с така наречените намалена вирулентност на самите вируси. Т.е. те са обработени по някакъв начин, така че все още има много неизвестни, но те са неизвестни, които по-скоро ще допълват информацията, а в никакъв случай няма да отричат информацията. Т.е. няма да казват, не, тази ваксина трябва да се спре, повече не трябва да се прави. По-скоро ще кажат, да, тази ваксина има действие една година, след една година може би ще трябва отново да се ваксинираме. Или ще кажат, тази ваксина има две години действие, това ще бъде. Как гледа щаба и страната ни към закупуването на руска и на китайска ваксина? В някакъв етап това ще бъде ли възможно чисто законодателно? Не мога да кажа. На този етап знаете, че някакви съвсем начални научни проучвания има на ниво Европейски съюз, така че това, че Унгария си позволиха да направят закупуването и може би производство, може да покаже едно така добро сътрудничество и това може би ще изиграе така положителна роля за включването на руската ваксина. Що се отнася до китайската, мисля, че тя в никакъв случай няма да бъде внесена в Европа. Професоре, времето ни приключи, но накрая ми кажете каква е отговорността, колко голяма е тежестта да сте начело на Пирогов в тази сложна ситуация? Ами, какво ви кажа? Човек, когато е бил директор на Пирогов 3 години, изведнъж му се случи това нещо, вижда, че всичко, което е направил за 3 години, е като един миг в сравнение с това, което го чака всеки ден, когато идва на работа и когато има да решава буквално нови и нови проблеми, свързани с коронавирусната инфекция, защото ние преживяхме изключително много за почти една година стана вече, март ще стане една година. Първо с първите случаи, които бяха в Пирогов, с това как изолирахме клиники, сгради, ги направихме от едни работещи по спешност в едни лекуващи инфекциозни заболявания. Всичко се случва в движение. Да, абсолютно в движение. Колкото и да си мислиш, че си готов, винаги има нещо, което не си предвидил. Но слава Богу, мисля, че отговорихме адекватно на това, което си искаш от Пирогов и винаги съм се старал да бъдем в полза на обществото и на колегите си, разбира се. Много ви благодаря за гостуването в Healthy Morning. Пожелахме си преди началото на разговора ни да ни гостувате за ортопедия и травматология, да си говорим следващия път по-подробно. Надявам се, благодаря. Благодаря. Професор Асен Балтов, директор на Пирогов, беше мой гост. Това е краят на днешното предаване. Бъдете с нас и следващия път. Довиждане!